Айде, Славчо! Води, бегай в хръсталак. Влез тук в хръсталак. Бегай, той ще мине. Кричи. Дръж! Чакай. Успя. Браво, бе, успя. Ма пана завоя на една гума. Ево, тук вече ще изляза. Чай, той ще излезе, бе. Няма. Не, бе, тук е равно, бе. Не видя, че аз тръгнах. Давай. Много се подига този мотор. Това мотор се кара по-лесно това. Ще е по-слабичък, чакай. Това няма пауър.